important all. I am the most important here. So, panie prezydencie, patrzymy tutaj w górę, patrzymy w górę. Panie prezydencie, tutaj. O, tak. Uwaga. Teraz to 4. We are shout Solidarność, yes? 1, 2, 3, shout! 29 години след основаването на Солидарност, Лех Валенса, електротехникът от корабостроителницата в Гданск, често се снима с студенти, гостува на авторитетни международни организации, разказва с удоволствие своята история. А неговата история е част от историята на Европа. Лидер на най-мощната съпротива срещу комунистическия режим, профсъюза Солидарност, по-късно и президент на Полша. Солидарност винаги е свързвана с църквата и получава подкрепа от полския папа Йоан Павел II. Започнали с чисто социални искания за заплати и назначения. След като властта тръгва срещу тях, исканията им вече са по-сериозни. Едно от тях е да построят паметник на загиналите 42 работници по време на протестите от 1970 година. Така 9 години преди падането на Берлинската стена, в Гданск е издигнат паметник на жертвите на комунистическия режим. Година по-късно, през 1981 е обявено военно положение и Солидарност е забранен. Убийството на участника във всички протести, отец Попилушко, през 1984 взривява нови протести. Думата свобода в Гданск има особено значение. Разположен на брега на морето, пресечен от плавателни канали, дълги години Гданск е бил самостоятелен под формата на свободен град, пристанище. Днес корабостроителницата в Гданск почти не работи, но остава място за протести, концерти и чествания. Поляците оценяват еднозначно тази част от историята си и казват: от тук започна всичко. На 29-та годишна на Солидарност дойде и президентът на Полша Лех Качински. Човекът история Лех Валенса не застана до него. 29 години след началото Валенса остава в опозиция. Остава и най-известният жител на Гданск. Дори летището днес носи неговото име.